Добра среща, уважаеми приятели! Днес в първата част на Фолклорна трапеза ще говорим за народния празник Петков ден, 14 октомври, като идеята е да поставим акцент върху характерните за деня трапеза. След това в рубриката Етнонаходка ще ви срещнем с майстори занаятчии, участници в изложението Българско е. То се проведе неотдавна в Велико Търново. Това е планът за днес, а сега ето няколко думи за Петков ден. В някои краища на родината старите хора са наричали месец октомври бабино лято. Може да се досетите защо. Причината е хубавото време през първата половина на месеца. Есенните топли и слънчеви дни били важни за прибирането на последната реколта. За цял ден на полето, в градините и лозята нашите баби и дядовци нямали време за веселие и забави. Затова и празниците през октомври започват едва през втората половина на месеца. Началото поставя именно Петков ден, 14 октомври. Да се повеселим и ние по-нашенски! От нашия народ Света Петка се приема като покровителка на децата и защитница на семейството. В народните легенди светицата се описва като змия, пазителка на дома. Затова на Петков ден се месят кулаци. Най-големият от тях се нарича на Света Петка. Хлябът и къщата трябва да се поръсят със светена вода и цялото домочадие да се поклони трикратно на погачата. На този ден се правят и курбани и зборове. Празничната трапеза включва овче месо, курбан чорба, яхния с прас, сърми. От всички тези традиционни ястия днес избрахме едно ястие, чиято рецепта да ви припомним. Вижте как в село Писарево правят яхния с прас. Казвам се Верка Георгиева, от Писарево съм родом, тук си живея и съм коренячка, писаровченка. И в момента и въобще от 4-5 години съм пенсионерка вече, посещавам клуба най-редовно. И а участвате ли в певческата група? Участвам и в певческата група. И така, за развлечение, за разтуха, това ни е ежедневието. Какво ще наготвите днес? Ами сега ще наготвя една много лесна, празена яхния. Освен праса, какво друго включва? Ами праза включва и домати, червен пипер, сол, чер пипер и малко маслини, брашно за сгъстяване. И това е всичко. Тук има подготвен лук. Нали? Подготвено, да.
пръза е почти нарязан всички, тук е само ще. Колко стръка праз има тук? Ами е 5 стръка. Да. Добре. Да подготвим и останалия. Този праз, как сте го съхранявали? Ами в една тенджерка или някой кантичка, зариваме го с пръс и така си зимува цялата зима и си готвим от него. Използвате ли го много в кухнята тук на село Писарево? Ами използваме. И супичка си правим, и отделно. Отпразена ехния с ориз в фурната си мятаме. Ами след като сме го нарязали, ще поставим на печката. Тенджерката да се загрее. Ще налеем и олиото. Да покрие дъното. Да, да покрие дъното. След това поставяме праза. Изпържа, ще изчакаме малко да се поизпържи и тогава... Не се добавя вода, малко, сега само на олио. Да, сега само с олиото да се изпържи. Каква степен на готовност е праслука? Ами малко да се поумекнал, да. И след това поставяме и водата, да може да се задуши с нея. И тогава ще поставим подправките, доматите, маслинките. Ето водата. Да. И ще ги оставим вече да се свари до готовност. На този етап за сега това е. Да. Сега ще го оставим да се задуши. Можем да погледнем вече под капака. Да, можем да видим колко се е сварило ястието и ще прибавим вече останалите продукти. Първо ще посолим с солта. Червения пипер. Черния пипер. Това са подправките, подходящи да, за това ястие. Да, подправки, които са подходящи. След това прибавяме маслините. 100-200 грама, може би? Да, 100 грама са достатъчни. Разбъркваме. Това ястие е постно и да, основно ястие. Основно ястие, постно, много подходящо за сега през пости. Сега прибавяме и доматите. Вероятно от консерва, от домашна. От консерва, да, домашна. Едно бурканче достатъчно.
това са всички съставки на ястието. Накрая вече ще разбием малко брашанце с водичка, за да сгъстим ястието. Колко време му трябва сега още? Половин час, така. Да къкри? Да, да къкри, за да може пръза да стане до готовност. Къкри ястието и време вече да добавите брашно. Време е да доставим и брашното, да се позгъсти малко. И как ще подготвите брашното преди да го добавите? Ами, брашното е подготвено, слагаме във водичката, разбиваме го хубаво. И тук има ли правила, водата топла или студена трябва студена да бъде? Студена е водата, за да може да се разби брашанцето, защото ако е топло, се сгъстява. Трябва да се получи кашичка. Да, кашичка, която да се разтвори веднага в ястието. Колко лъжици брашно сложим? 2 лъжички брашно слагаме. Прибавяме го вече към ястието. Разбъркваме и го оставяме още 10 минути да поври. Измина необходимото време, предполагаме, че ястието е готово. Да, готово е вече, ще го снемем и ще разсипим. Това е готовото вече ястие. Може да направим една порция. Да, ще направим една порция в чиниката. Слагаме и маслинки, от всичкото да има. И това е. Можем да кажем, че сме приключили. Ясно. Яхния с прас. Необходими продукти. Прас лук 5 стръка. Маслини 100-150 грама. Домати 1 консерва. Брашно 2 ступени лъжици. Сол, черен пипер и червен пипер на вкус. Баба, орута повела, стърци се хванали, орута играли, най-старата баба, орута повела, стърци се хванали, орута.
празничния календар на българите Петков ден поставя началото на зимните празници. Като празник на предела на два сезона, той е свързан с редица поверия. Едно от тези поверия гласи: от Петков ден до Димитров ден не се работи с вълна, не се круи и не се шие. Вярва се, че ако човек облече дреха шита между тези два големи празника, ще се разболее. Но сега нека да не мислим за болести и забрани, а да продължим с рецептата на още едно от характерните за празничната трапеза на Петков ден ястия. Ето как в село Козаревец приготвят сърмите. Виолета Кинова се казвам. Петранка Златева съм аз. От колко време сте в пенсионерския клуб, преди да започнем да готвим, да ни кажете? В пенсионерския клуб съм от 96-та година, като започнах тук уредник на клуба. И оттам се свързах с певиците и така ходихме дълго по представления, с много награди имаме и така. Тук съм в клуба най-редовно, вторник и четвъртък сме се тук и изпълняваме такива много неща. Сега ще ни готвите и това е едно местно ястие тук, което е от вашия регион. Може ли вие да ни го представите? Да. Ще готвим днеска сърми с свинско месо, не с кайма, кълцано свинско месо, понеже през зимата почти всеки си има прасе и си приготвяме един-два пъти в месеца и по-често сърми. Това са местни гозби от баба, от майка, от аз ги приготвям много често. Децата ми също ги готвят. Първо слагаме олио или мас в съд, в който ще запържим най-напред месото, защото то по-бавно се готви и да хвани истинския вкус. Месото е, както се вижда, тлъсто. Трябва да бъде надребно нарязано, да може да се изпържи и да се свари заедно с всичките продукти в сърмичките. Пикат са в фурна, аз да ги приготвям, ние в тенджера. Слагаме месото, вземаме малко сол и прибавяме към месото, да може да се овкуси както трябва. И листата са кисели на зелето, така че се ограничаваме малко с солта. След като се запържи месото, ще прибавим накълцания лук, който сме си приготвили. Прибавям и лука, който е по-твърд от другите продукти, да може да се забържи заедно с месото. След това прибавяме чушка, нарязана също на дребно, които са всичко и произведено в Козарско землище, в нашите градини и в нашите стопански сгради. Сега прибавяме чушките, които са също нарязани. Готови. Ето. След това прибавяме морков. И като се запържи моркова, чушката и лука. Сега прибавяме, след мъничко, като се запържат зеленчуците, ще прибавим и ориза. Според някои кулинари ориза не трябва да се мие, защото се е губила скорбялата. Вие какво ще кажете? Ами аз се го мия. За по-сигурно, тъй сме свикнали. Наистина съм чувала от големи готвачи, които работят в кухня, че не мият ориза, да може да се получи по-гъста сместа, течността да бъде. Сега като се запържи хубаво, прибавяме червения пипер. И на лъжичка, може, зависи от вкуса. Слагаме червения пипер. После наливаме топла водичка, да може се надуе ориза, да поеме част от водата, по-лесно се завиват сърмите. В какво съотношение е водата към ориза? Пак ли едно към три? Зависи, като заври в съда, в който го пържим. Аз специално се доливам водичка
да може да се надуи хубаво оризе, да е почти готов. Сега ще чакаме да заври, да може да набърне оризе, течността да се поеме, и тая течност да се поеме от ориза. И после ще прибавим чубрица, черен пипер, които са характерни за сърмите. Докато чакаме да ми разкажете малко, знаем, че вие сте големи кулинари тук. Какво интересно се случва около вас? Ами в нашия пенсионерски клуб има певческа група, има и кулинарна група. Кулинарната група, в която участвам и аз, 6 години ходим да готвим на Петропавловския манастир при Ути Бачваров. Помощници сме му, по 3-4 дни готвим с него. След това сме ходили на Рожен да готвим, ходили сме на морето да готвим с други представители и свършим нашата се работа и ни пеят, други готвят. Вие какво научихте от така големи готвачи и големите готвачи какво научават от вас в готвене? Ами те просто има едно разбирателство между те, с които ходим с тях, питат какво можете, как можете. Те предлагат някаква манджа, която правили сме сърми, пълнени чушки, пили с лук, печени пилета, всичко, каквото искат. Агнешко месо много се готви на Петропавловския манастир. Готвим манджа от региона, нали, не готвим, има се отделни, които готвят кебабчета и кюфтета, ние готвим пълнени чушки, сърми, пилешко, агнешко, с ориз, с зеленчуци, с каквото пожелаят, но местни тук наши манджи готвим. А също нашата кулинарна група ходи ми на 22, 23, 24 септември, имаше празници в София. Също бяхме поканени и най-важното, което беше, че сме, нали, възрастни, можем да месим, можем да точим, можем да правим. Просто да ви кажа, в София сме правили по 2000 мекици да черпим. То естествено носят с тесто, с наше тесто, но ние не успявахме да замесим толкова тесто, да може да редяха се на опашки и възрастни хора като нас, просто и кабе, дай на мекичка само за внучето да има. Просто в нашия район не вярвам да има такива, ама софиянци са много. И чакат, накрая се принудиха с готово тесто, и едната пържа, другата точи, другата разтегля и на опашка имаше дори тяхни хора да продават. Такъв наплив беше. И лойме вкусни. Да, вкусни. И така, че ни си ползваме кухнята, готвим, ходим. И това е. И ви оценяват най-важно. Щом наканят 5-6 години да ходим постоянно и наканят и на други места, изглежда се представяме добре. Аз вкъщи го оставям даже настрани, без да е на огъня, но сега ще го бъркаме малко повече, да стане по-бързо. Да поеме, да, да може да се завият лесно сърмите. А самите зелеви листа трябва ли да се изцеждат предварително? Аз лично, като направим зелките в бидон и когато стане зелето готово, се изваждам зелката и големите листа ги отделям. Жилката, която е дебелата, самага и се ги подреждам по 3-4, навивам ги на рулце и в буркани. А вътрешното, което е средата на зелето, го накълцам отделно и то в буркани. Зели са свинско месо. След това листата се ползват за сърмичките. Така че всичко се оползотворява, не се унищожава нищо. А как си слагате зелето в бидона? Каква е рецепта тук по Козаревски? Ами, аз лично го слагам в бидони. Слагам си 9 зелки, които са много големи. Купувам ги от местен човек, който знае, нали, че искам големи зелки, да може да се отделят големи листа. Заливаме го с вода на 50 литра, килограм и нещо сол, зависи от вкуса. Като вземеш да притакаш зелето, пробваш саламурата или зелевия сок и зависи, или слагаш сол, или слагаш вода, да можеш да го нагласиш. И когато вече е готово, всеки ден се вади по една кофа от щурака на дъното на бидона и се обръща някъде около седмица се прави тази процедура. След като е готово, затискам го с капак, с камък и отгоре на бидона се прикрива вече с капак или с някаква
кърпа, нещо, което да ни се праши, да ни се замърсява. И вече когато стане зелето готово, тогава се го приготвим. Сега сърмите са ми готови листата, съм ги извадила от буркана и зимата почти нямаме работа, да. Ориза вече е поел? Ориза вече е поел, сместа е доста гъстичка. Сега трябва да прибавим малко домати, което е за вкуса слага. Ще сложим толкова, колкото да не стане много пак рядко. И ще охлади още малко сместа, разбира се. След това се прибавя чубрица, която е най-добрата подправка за сърмите. Слагаме повече чубрица. След това слагаме черния пипер. И черния пипер. Объркваме също сместа. И почваме да завиваме. Сега съм се приготвила, както казах, листата. Ето, готови са. И съм избрала само тънката, хубава част, която може да се завива. Махнато е жилката, както му казваме, или дебелото на... Сега първо загъваме от средата, после обръщам листа на така, после на така и то става като джоб. Навивам сърмичките и ги слагам в тавата и продължавам с другите листа, докато се свършат или докато се напълни тавата с сърмички. Само печени ли могат така да се приготвят? Някои го готвят в тенджера, като слагат отдолу задължително някаква или чени, или някаква подложка, защото залепват сърмите. След това отгоре трябва да се сложи също по-дебела чения или пак по-тежък капак. Като вземе да ври самата сърма, тя се надува и понадига. И остава водата, на сухо остават сърмите, зато и трябва да се подложа, се затисни с някакъв по-тежък капак или чения. А като са печени? Като са печени, заливам ги с водичка да покрият. И понеже сместа, както виждате, е готова, почти, месото е изпържено, ориза е набъбнал, почти готов е, като го опитам на вкус и усещам, че ориза е мек. Това значи, че му трябва съвсем малко да се сложи във фурната, около 40 минути, не съвсем малко, да може да се запече, да може да се свари ориза, да се свари месото. И след това в тиганче запържвам малко брашенце, малко червен пипер и заливам отгоре. С какво е хубаво да се гарнират сърмите, като седят или така просто могат да се сервират? В дома, например, сърмите ни има винаги супа някаква, чурба ли, супа ли, зависи каква е. Сърмите са си сърми, трошиката си трошика, супата си супа, отделно има и мезе, естествено. Защото младите може да могат да готвят, може да могат да точат, ама обичат си да има нещо кълцано. Сега сърмите сме ги завили с моята помощничка и трябва да ги залеем с гореща вода, да ги сложим във фурната, да се изпекат. Гореща вода слагаме, защото по-бързо да може да протече процеса. Ако е студена, плюс той плънката ни е топла. Желателно е с топла вода да се залее. Сега заливаме с топла вода. И се слага във фурната, се пече. Сърмичките са запечени, сега предстои финала? Сега предстои финала, ще запържим малко в олио брашенце, да може да сгъстим самата
смесват водичката, която сме заляли. Наливаме олио. След това слагаме брашенце малко. Трябва да придоби малко жълтеника вкус, да се разбърка хубаво, да няма топчета или нещо друго, да бъде гладка сместа. Сега вече брашното се е разтворило хубаво в мазнината, нямаме топчета или гранули. И прибавяме малко червен пипер. Червения пипер, след като се прибави, трябва да се дръпне от огъня. При положение, че се придържи много, той потъмнява, става пригорял, горчив и не е добър на цвят. Това е важно да се знае. Това е важно много да се знае, защото и не е полезно да бъде припържено и не е красиво. Сега готовата мазнинка поливаме отгоре сърмичките, да добият добър вид, добър вкус. И така нашите сърмички са готови. Готови са за разпределение на хората, които са направила съм доста, за повече хора, евентуално ако доди някой гостенин, да не се изложим. И така, това беше приготвянето по-козаревски и по-български направена сърма. Сега остава да нашите зрители да си запишат рецептата. Сърми. Необходими продукти. 500 грама свинско месо. 500 грама ориз, 1 морков, 2 глави лук, 1 чушка, 1 чайна чаша домати, 1 чайна лъжичка червен пипер, 1 чайна лъжичка черен пипер, 1 супена лъжица чубрица, 1 супена лъжица брашно. След като приготвихме ястията за празничната трапеза на Петков ден, сега е време да уважим именниците с музикален поздрав. То се знае кои ще почерпят на Петков ден, но все пак да ги изброим поименно. На Петков ден специален повод да почерпят за именния си ден имат Петка, Петкана, Петко, Параскева, Параскев. Да ви честит празника, приятели! Рубриката Етнонаходка ще ви представим акценти от провелото се през септември в Велико Търново изложение на занаятчи и производители. Българско е! На щандовете пред един от големите търговски центрове в Старопрестолния град се предлагаха сувенири от дърво и плат, градинска и битова керамика, вино, билкова козметика, парцалени кугли, дървени играчки, бижутерия и много други интересни неща. За най-малките посетители бяха осигурени забавни игри и анимация. В следващите минути ще ви срещнем и запознаем с няколко от участниците в изложението. Останете с фолклорна трапеза!
Нека да се представите за нашите зрители. Ами, много ми е приятно. Казвам се Мария Робева, от Горна Оряховица съм. За наятия изработвам национални кукли. Това е моята визитка. С две думи. Кога започнахте? Ами, отначало като хоби, може и преди 10 години да е било. Постепенно от 2 години това е моята работа. И единствена, и основна. Ще взема една кукла и ще ви покажа, че използвам автентични такани платна. В повечето от случаите използвам естествени материали, жива вълна, търся си автентични тъкани и това е част от работата. Може би една от голяма част от работата е да си намериш подходящите материали. Виждам, че имате различни персонажи, и моми, и баби. Ами има, да, има съвсем така различни възрастови групи. Нека да има за всички. Какви хора проявяват интерес към тези кукли? Най-вече ги купуват българите, които живеят в чужбина, българите за подарък за чужбина и така да представят България и да занесат една частичка. Мънички са тук, са малките кукли, малки са лесни за пренасене и така, че пътуват съвсем успешно. Давате ли им име? Абсолютно, всяка кукла си има име. Точно тук може би не всички са кръстени, имам един дядо поп, който ги кръщава тук. Но всяка кукла съм я кръстила и ето тази е Божура. Използвам български имена, гледам да са имена от български автори, които са от Йовков, от Елин Пелин, за да ги познават децата ни, за да ги познаваме, да ги представим на децата изобщо. Какво очаквате от днешния ден? Очаквам много добри срещи. Очаквам всичките приятели, които съм поканила от Велико Търново и региона да дойдат. И очаквам да се забавляваме заедно. Здравейте и честита празник! Тук предстоят 3 дни, които ще се превърнат в празник за Велико Търново. Българско е тук, нали? Именно това, което показвам и се мъча да убедя младите хора, че може да намери място и в съвременния живот, това са българските шивици. Как се казвате вие? Откъде казвам сте? Казвам се Елка Маслянкова. От Самоводени съм. Майстор Везбар съм. Към занаятчийската камера в Велико Търново. Наследихте ли от някого занаята? Да, и баба ми, и майка ми бяха везбарки. Знаеха много и това, което знаеха, го предадоха и на мен. По-рано бях учител по математика. След като се пенсионирах, реших да поема щафетата, така да се каже, и да започна с везбарството. Какво най-вече обичате да изобразявате от кои етнографски области? От всички етнографски области, шивицата, която ми хареса, тъй като моята идея е да покажа, че намира място в съвременния живот. Не да е точно копие на това, което е било в миналото, а е малко съвременено. Затова и книгоразделители, брошки, колиета, гривни, картички, който иска, са по този начин пресъздадени с българска шивица. Българската шивица в миналото, когато момата е почвала да си шии риза, е трябвало да я нарече. С първия боб се нарича. На мен ми е втълпено това нещо и даже много пъти казвам на младите, че когато забравя с първия боб да кажа за здрави, късмет на той, който ще го носи, през нощта сънувам баба си, която казва думичките. И за мен това е важно. Вярно, сега има много тълкователи на българската шивица, символи,
но според мен, нали, моето мнение лично е, че българската шевица е от преди християнството. Тя е, нали, имало е символи, но ние сме ги забравили. Може би сега се мъчат на нова сметка да прочетат това, което сме забравили, но ще е трудно. Това са също черги, които са правени от майстор занаятчия, стар майстор занаятчия, който е обучил в България много други такачи. Веселин Фишчиев. В самоводени му е ателието и негово дело са. Има някои символи, които могат, нали, да се нарекат, примерно като дървото на живота, но отново за мен дървото на живота, то е всъщност се е наричало бойче при капанците и то в едно село само, доколкото съм успяла да разбера. Така че сега го наричат вече, има много различни трактовки на това дърво на живота. Това е оригинално капанско дърво на живота. Ето, това е елбетица, което е четиртях посоки на света, четиртях годишни времена. Проявяват ли младите интерес към тях? Да. Специално с това, което може да намери приложение в съвремието, проявява. Ето как може да се стигне и до младите. Да, и по този начин да достигнем до младите. Аз ви желая прекрасни 3 дни тогава в Велико Търново, дано да има голям интерес към вашия щанд, защото наистина нещата се заслужават. Които желаят да заповядат, добре са дошли. Здравейте, добра среща тук във Велико Търново. Как сте? Как се чувствате пред Стартово? Здравейте, добре се чувстваме. Щастливи сме, че сме тук. Здравейте, много се радваме, че участваме в такова събитие. Как се казвате? Откъде идвате? Аз съм Анастасия. Аз съм Илия. Илия се казвам. Попляскове. Попляскове сме двамата семейство и работим заедно. И всичко е наша продукция, няма никакъв ментак. Всичко е натурално наше производство. Хайде да кажете как сте разпределили ролите си в този екип, кой какво прави? Ами, аз съм дърводелец по наследство. Дядо ми беше дърводелец и цял живот с той се занимавам. Имаше години, в които правяхме прозорци, врати, но които с навлизане на новите технологии, ПВЦ-та и други изкуствени, работата почти секна. Не напълно, но голям процент. И почнахме да правим такива работи. За бита. Стоки за бита и на жената, понеже е лепне рисуването и бродериите, и тя почна сувенирчета, полека-лека, и то стана тъй, че не стана основна дейност и само с той се занимаваме. Кое дърво се подчинява най-добре? Какво дърво използвате основно? То всяко дърво си за различни работи. Къде изброите артикулите? Ами, артикулите са много. От дъски зарязани и сувенирни. Също правим кутии за бижута, правим танури за мезета, купички дървени за ядки, дървени баркалки, лъжици, хаванчета, чукала, друго, те много. И сувенирите, баркалки за лютеница, сега те са хит. Миналата седмица сме продали доста от тях, защото сега е сезона на лютеницата. Сувенири, най-различни надписи, пожелания, свещници, магнитчета, столчета,
табели, закачалки, табелите са пирография. Използвам природни материали като цяло. Нали, кестени, орехчета, кафе, камъчета, нали, които оцветявам. А тези послания вие ли ги измисляте? Да, да. Аз ги измислям. Те са различни пожелания. Една е добра тъща, свекърва. Добре, изберете едно и го прочетете на зрителите като поздрав. Загорял фасул и крива жена с нищо не се оправят. Ви помоля да се представите първо. Казвам се Тонио Стефанов и от Стара Загора съм и за първи път участвам в такова изложение на българско е в град Велико Търново. С какво се представяте? Всичко, което виждате тук на щанда, го правя лично. Това, което, с което започнах, бяха полускъпоценните камъни, бижутите от полускъпоценни камъни. После така започнах малко повече да се обръщам и към българския фолклор, към символиката на българската бродерия. Така, усетих, че моментът е особено интересен да се върнем отзад към, назад към българското, че много хора проявяват интерес към това. И затова започнах да правя и бижута с автентична българска бродерия, но опитах се да направя и малко по-съвременни мотиви, малко по-модерно да изглежда българската шевица в нашия свят. Може да погледнете, например, ето това е тези рози или тези тук перуники или там розите. Това са също елементи, извадени от традиционната българска бродерия, но доста усъвременени. Много хора не вярват в енергията на камъните, ама те изобщо не вярват в енергията на света. Аз за тях нищо не мога да кажа. Но човек и да вярва, и да не вярва, така или иначе ние сме заобиколени от предмети, които и от вещи, от хора и от живи същества, които излъчват енергия. И как тя влияе върху нас, върху нашия организъм, това е много строго индивидуално. В зависимост от това, доколко сме отворени да се срещнем с тази енергия, или да я елиминираме, или да я приемем и тя да ни създаде повече комфорт в ежедневието, дори ако щете така съвсем. Аз бях малко време в Индия и там се влюбих в камъните. Там прозрях истината за енергията на полускъпоценните камъни и затова започнах да изработвам бижута от тях. Значи, наистина, мога да ви разкажа за всеки един камък. Кой е ахат, кой е малахит, кой е цитрин, но не това е най-важното. Най-важно е усещането, което човек има, срещайки се с тях. И не случайно наистина казва, че най-важно е какво привлича нашия поглед. Значи, това е камъкът, който ще донесе най-много баланс в енергията ни. Искам да кажа, че вярваме или не, когато един камък ни привлече на първо място със своя цвят, после със своята енергия. Той със сигурност е камъкът, от който имаме нужда и който е хубаво да носим със себе си. Дали ще като бижу, или ще си го носим в чантата, или ще си го сложим под възглавницата. Дори това не е най-важното. Просто е важно да имаме съприкосновение с него, така че той да ни подпомага тогава, когато се чувстваме по-слаби и по-несигурни в своя път. Тук виждаме, че имате и картини.
ваше дело ли са? Да, те също са нещо, което правя с ръцете и ума си, защото човек не може само с ръцете си да твори всичко това. За него трябва на първо място сърце и душа. Да, но аз ги изработвам, те са миниатюрни съвсем от скоро. Значи цял живот съм рисувала, то това е ясно. Не съм професионалист в тази област, смисъл не съм завършила някакво специализирано училище по рисуване, но това съм го носила винаги в себе си и се радвам, че сега мога да изразя и по този начин моята лична духовност, защото всеки един, когато се среща с всеки един от нас, трябва да знае, че добре или зле, както и да изглеждат предметите, които сме направили, те при всички случаи показват нашето вътрешно аз, нашата духовност и точно това е начин, по който ние да изразим себе си и да се опитаме да направим света малко по-красив. Здравейте, нека първо да се представите за зрителите. Казвам се Искра Борисова Илиева. Занаятчия съм. От 3 години се занимавам, нали? Съм официално член на Камарата на занаятчиите. Днес с какво се представяте тук? Занимавам се с пъстене на вълна, плетене на една кука и напоследък започнах се пристрастих към фриволитето. То е също плетене с сувалка. Сувалкова дантела се казва. Пъстенето го научих от различни жени, които се занимават. Главно учителка ми е Мариана Гелова. То бива мокро и сухо. Аз изработвам цветя и бижута сухо пъстене. С мокрото пъстене се правят картини и различни други шалове, дрехи, но аз все още не съм стигнала до това ниво. Харесват ли хората предметите, изработени по този начин? И към бижутата или към цветята има по-голям интерес? Интересът е еднакъв и към бижутата, и към цветята, защото нали, всеки има някакво предпочитание да си го сложи някъде. Или като медальон да го използва, или като цвете, което може да се сложи в главата, или някъде да се закачи на дреха, на чантата. Затова много голям интерес. Освен това, аз показвам на децата на такива фестивали, като ходя, показвам на децата как се пъсти. И на тях им е много интересно и ги занимавам. Обяснявам, нали, за да може да се предаде по някакъв начин този занаят. А самите модели, ваше дело ли са? Отново съчетаване на цветове, на форми? Всички бижута, които изработвам, са моя лично виждане, фантазия, защото понякога използвам вълна и керамика. Вълна – естествени камъни, вълна – метал, естествени материали. Съчетавам ги така, че нали, да се получи нещо интересно. Обикновено правя само едно. Не повтарям, защото вече съм го забравила и ми е дошло на ум нещо друго да направя. Така стават уникални. Да, стават уникати. Фриволите, не е ли много трудно? Също го научих нали, от жени, които се занимават. Стана ми много интересно. И започнах постепенно да го изучавам. Като най-напред започнах по-обикновени неща да правя. И сега вече мога да плета с една, с две, с три сувалки и с няколко цвята. Фриволитето е занаят, който е дошъл в България от нашите баби, когато нашите търговци са започнали да пътуват. Той е френско, от Франция идва, фриволно. И нашите баби са го правили с иглички и с специални дървени сувалки, които са си внасяли от Франция. Украсявали са си носиите, ризите, тук на маншетчетата на ризите, тук са слагали на екичките, на дечицата са правили такива противоруки, сини елементи. Така че също е древен занаят. Не толкова древен, но идва от нашите баби. Благодаря ви за това интервю. Днес ви желая успех тук и в следващите дни. Да, българско да е. Да, българско да е.
Днес в Фолклорна трапеза говорихме за Петков ден, видяхме и две рецепти за празника. Току-що имахме удоволствието да ви представим акценти от провелото се през септември в Велико Търново, изложение на занаятчии и производители. Българско е! Сега е време за финалното ни изпълнение, но преди него държа да ви поканя да бъдете наши зрители и следващия път, когато ще ви предложим пътуване до село Владислав, където ще станете свидетели на приготвянето на традиционни ястия за Димитров ден. Така че очаквайте следващата ни среща другата седмица. За днес, довиждане, приятели!